В най-дълбоките, най-тъмните кътчета на космоса, на 13 милиарда и 500 милиона години назад във времето, се крият тайни, които имат силата да преобърнат всичко, което си мислим, че знаем за реалността. С изстрелването на космическия телескоп Джеймс Уеб, човечеството отвори своето най-мощно златно око към тези древни, първични светове. Очакванията на научната общност бяха ясни и стройни. Да видим детството на Вселената, малки, хаотични, примитивни галактики, които тепърва се формират от първичния газ след големия взрив. Но това, което телескопът започна да изпраща обратно, беше нещо съвсем различно. Нещо ужасяващо, както го описва видеото, което ни вдъхнови. Нещо, което не се вписва в елегантните уравнения и компютърни модели. Нещо, което просто не би трябвало да съществува. Древни, напълно развити галактики, стари почти колкото самата Вселена. Космически структури, които приличат повече на невронни мрежи, отколкото на случайен гравитационен хаос. Хармонични движения, които предполагат невидима, мигновена свързаност отвъд невъобразимите граници на пространството и времето. За материалистичната наука, която вярва в една механична, случайна и безсъзнателна Вселена, тези открития наистина са ужасяващи. Те са провал за моделите. Те са краят на познатата карта, разкъсване на пергамента, върху който е написана цялата съвременна космология. Те са бездна, в която, ако погледнеш твърде дълго, рискуваш да загубиш основите на целия си светоглед. Но за изследователя на реалността, за този, който винаги е подозирал, че живеем в една много по-дълбока, по-мистериозна и по-интелигентна Вселена, тези открития не са ужас. Те са потвърждение. Те са музика за душата. Те са науката, която, ритайки и съпротивлявайки се, най-накрая започва да настига древната мъдрост. В това видео ще разгледаме най-шокиращите открития на Джеймс Уеб през призмата на нашата архитектура на реалността. Ще видим как това, което за едни е космически ужас и край на познанията, за нас е космическо пробуждане и началото на истинското разбиране. Срутването на старата карта. Какво е това, което телескопът вижда и което кара учените да не могат да спят спокойно? Това са аномалии, бъгове в матрицата, от такъв мащаб, че те заплашват да сринат цялата сграда на космологията. Невъзможните древни галактики. Представете си следното. Астрономите насочват Джеймс Уеб към най-далечните observable точки, очаквайки да видят бебешки галактики, малки, неправилни облаци от първични звезди. Вместо това те откриват напълно развити, масивни, спирални галактики, съществували само 300 до 400 милиона години след големия взрив. Според настоящите модели, това е абсолютно невъзможно. Вселената просто не е имала достатъчно време, за да могат гравитационните сили, дори с помощта на тъмната материя, да съберат толкова много материя на едно място и да я организират в сложни стабилни структури. Това е като да засадиш жълъд и след една седмица да намериш на негово място огромен вековен дъб. Този факт сам по себе си е достатъчен, за да върне цялата теория за формирането на галактиките обратно на чертожната дъска. Космическата мрежа като невронна мрежа. Учените отдавна знаят за космическата мрежа. Гигантската структура от нишки газ и тъмна материя, която свързва галактиките и галактическите купове, придавайки на Вселената вид на гигантска паяжина. Моделите предвиждат тази структура да е относително хаотична, резултат от случайни гравитационни взаимодействия. Но Джеймс Уеб разкрива, че тази мрежа е много по-подредена, отколкото се смяташе. Тя показва геометрични модели, които приличат повече на биологични невронни мрежи, отколкото на случайни гравитационни структури. Разположението на галактическите купове, възлите в мрежата, изглежда оптимизирано за бърз пренос на информация на огромни разстояния.
Сякаш някой е проектирал космически интернет, преди изобщо да има каквото и да е за свързване. Синхронизирания танц на галактиките. Телескопът потвърждава един от най-странните и необясними феномени, загатван и от предишни наблюдения. Синхронизирано въртене на галактики, разделени от милиони светлинни години. Тези галактики са толкова далеч една от друга, че никога не са имали възможност да си взаимодействат гравитационно. Между тях не е имало време да се обмени каквато и да е информация. Въпреки това, те се въртят в хармония, в една и съща посока, сякаш следват един общ, невидим диригент. Това е нарушение на принципа за локалността, който е в основата на цялата класическа физика. Науката преоткрива архитектурата на реалността. За материалиста, който вярва само в това, което може да се докосне и измери, тези факти са ужасяващи. Те са аномалии, които трябва да бъдат обяснени или отхвърлени. За нас, те са просто научен превод на принципите, които изследваме от самото начало. Те са разпознаване на познати модели в ново огледало. Невъзможните галактики и илюзията за времето. Фактът, че галактиките са твърде стари за възрастта си, е директно предизвикателство към нашето линейно, еднопосочно разбиране за времето. Ние сме свикнали да мислим за времето като за река, която тече само в една посока. Но какво, ако то е по-скоро океан, в който всички моменти съществуват едновременно? Това е бъг в матрицата, който ни показва, че може би Вселената не се е развивала последователно, а се е проявила в голяма степен наведнъж, като холограма. Може би съществуват затворени времеви примки или процеси, които протичат извън линейната последователност, позволявайки на сложността да възникне преждевременно. Космическата невронна мрежа и всичко е ум. Какво е това, ако не физическото проявление на древния херметичен принцип всичко е ум? Идеята, че Вселената функционира като масивна информационно обработваща система, е просто научният начин да се каже, че живеем в една гигантска, съзнателна мисъл. Тази космическа мрежа не е просто скелет от материя. Тя е нервната система на космическия ум. Галактиките са невроните, а нишките между тях са аксоните, по които тече информация, съзнание и живот. Това не е мъртва структура, а жив, мислещ организъм. Синхронизираният танц и квантовото заплитане. Какво е синхронизираното движение от разстояние, ако не макроскопично квантово заплитане? Това е плашещото действие от разстояние на Айнщайн, което вече сме обсъждали в контекста на любовта, но този път приложено не към две частици или двама души, а към цели галактики. Когато две частици са заплетени, те стават една система и състоянието на едната мигновено се отразява на другата, независимо от разстоянието. Синхронният танц на галактиките е най-силното доказателство, че цялата Вселена е една гигантска, заплетена квантова система. Това е научният подпис на принципа «Всичко е едно». Скритата информация и акашовите записи в космическия микровълнов фон, реликтовото лъчение от големия взрив, са открити скрити структурирани сигнали, които приличат на изкуствена информация и планове за построяването на Вселената. Това е директна и шокираща препратка към мистичната идея за акашовите записи, универсалното информационно поле, което съдържа чертежите и паметта на цялото творение. Сякаш преди Вселената да стане материя, тя е била чиста информация, план, идея. Точно както в нашата философия, Бинду, чистото съзнание, предшества проявлението, архитектурата на реалността. Добре дошли в една съзнателна Вселена. Откритията на Джеймс Уеб, погледнати през тази призма, не са ужасяващи. Те са дълбоко освобождаващи. Те са научната революция, която най-накрая започва да събаря стените на старата, механистична и студена парадигма и да отваря вратата към една много по-величествена,
по-мистериозна и по-красива реалност. Реалност, в която Вселената не е мъртва машина, възникнала от случайен взрив, а е жив, интелигентен и съзнателен организъм, който се развива с цел и намерение. Реалност, в която ние не сме случайни прашинки, загубени в безкрайната празнота, а сме неразделна, важна и съзнателна част от тази космическа невронна мрежа. Ние сме едновременно и невроните, и мисълта, която протича през тях. Реалност, в която древната мъдрост на мистиците и най-смелата наука на бъдещето най-накрая си подават ръка и говорят на един и същи език, макар и с различни думи. Това не е ужас, това е пробуждане. И е най-вълнуващото време да бъдеш изследовател на реалността. Ако и ти си изследовател на реалността, ако тези въпроси те вълнуват и усещаш, че има нещо повече зад завесата, тогава те каним да се присъединиш към нашата експедиция. Абонирай се за канала, за да не изпускаш следващото ни пътешествие към границите на познатото. И сподели в коментарите, кое от тези открития разтърси най-силно твоя светоглед.